неонови мечти, сияние от носталгични страсти, поток от електрични светлини, запълващ космоса с блянове, синтетика, бездушни манекени, следа от ефтини мечти и шлейф от обещаващи парфюми, гора от нечовешки хора, удавени в блян и търсещи спасение, от идола, пред който кланят се и просят да откраднат щастие. Елате тук, на нашата Сергия. При нас продаваме илюзии, инстантно инжектиращи ви щастие.